всичко е готово, тази среща да започне. Ето го и началния съдийски сигнал. Да пожелаем успех отново на сините. То отново към Здравко Димитров. Финко срещу него. Здравко Димитров продължава с финтовете. Шут на Здравко Димитров. Много хубав удар, но над градата. Ще овладяват Иво Найденов с топката. Към Насиро. Центриране на Насиро към Стиван Петков. Удар с глава на Стиван Петков над градата. Стиван Петков за Левски. Подаване към Здравко Димитров. Той е към Славчев. Много Здравко Димитров отляво. Корон е срещу него. Центриране на Здравко Димитров. Гол! Страхотен гол на Найджел Робърта. Изключително попадение на номер 17 от Левски, Найджел Робърта, в тази 17-та минута, както и в двубоя срещу Копер, открива резултата в същата минута. Много хубава асистенция на Здравко Димитров. Качи топката на главата на Найджел Робърта и той с плонж, летящ плонж, изпрати в долния десен ъгъл на вратата на Жига Фрелих. 1-0 в полза на Левски след тази прекрасна комбинация между Здравко Димитров и Найджел Робърта. И Солака, и Мони Славчев, и Живко Атанасов са в наказателното поле, което означава, че ще последва центриране. Ето го и него на далечната града. Найджел Робърта удар! Много това, което Славиша Смяна, че те поиска от своите футболисти, е концентрация. Изпасване на позициите и това, което са учили. Центриране в наказателното поле. Еки Михайлов отново. Въздуха без абсолютно никакви проблеми. Подаване към Луин Ганилни. Дъске вече между трима. Подаване към Здравко Димитров. Изваден сам срещу Матич Финк. Вече двама са срещу него. Много изритан Здравко Димитров. Тук може би трябваше да бъдат нарушения. Здравко Димитров може да пробва шут в тази ситуация. Шут на Здравко Димитров, право в ръцете на Жига Фрелих. Стената ще мърда, едва ли ще бъде на тези 9 метра и 15 см, но все пак 36-та минута влизаме. Добра възможност за Левски. Повече от добра възможност за Левски. Здравко Димитров. Ще избере тук 11-ката на Левски. Шут на Здравко Димитров. Избита е топката от Финк. Отново Здравко Димитров влиза в наказателното поле. Пас към Мартин Петков. Той центрира остро. Дъске отклони топката и тя попадна в ръцете на Жига Фрелих. Отново овладяваме топката. Здравко Димитров към Симеон Славчев. Той е към Дъске. Дълъг пас на Дъске. Добре спря. Сега подаване към Мартин Петков и това трябва да бъде. Не. За съжаление, топката не попада в очертанията на вратата. Как за много бързо време трупахме 2-3 добри възможности пред вратата на Жига Фрелих. Той е към Марто Петков. Здравко Димитров. Много активен от началото на този двубой. Много той. Сега Здравко Димитров направи глупост според мен. И започнаха да го блъскат футболисти на Олимпия. Веднага се намесиха неговите съотборници. Какво ще бъде решението на главния съдия? Червен картон за Здравко Димитров. Още веднъж. О! Определено имаше провокация от страна на Матич Финк, който настъпа Здравко Димитров. И то го настъпа, след като топката вече не беше в Здравко Димитров. Определено след това и симулира. Остърц. Павлович. Центрира в наказателното поле. Топката е в Перович, който си я поведе лошо, Михайло Перович. Контратака обаче за словенците. Иво Найденов овладя след като Илия Юруков. О, това беше много грубо нарушение на
Съдията тук направи невероятна грешка, само жълт картон за Джорджи Иванович, който има вече един такъв червен картон и за него, но може спокойно да пусне авантаж, защото, ако не се лъжа, Мартин Петков излизаше сам срещу вратаря. Има възможност да влезе в наказателното поле. Подаване към Мартин Петков. Шут на Мартин Петков. Избита топка. Сега Марин Петков има възможност. Към Тома Даске. Шут на Даске. Право в ръцете на вратаря Видмар. Като остава близо до наказателното поле. От центриране. Вон Бергар опита да свали към Баскера. Там Баскера шутира, но добре се намеси отново с Звонимир Миколич. Матео Стаматов правилно застана пред топката, докато неговите съотборници вземат позиции. Центриране в наказателното поле. Създава, това е аут. Това бе човека, който шутира с глава.